Аз съм Надя Григорова, работя по ФОЛ метод от 20 години и съвместявам опита на Американската и Руската школа за измервания по ФОЛ. Завършила съм Софийски университет Климент Охридски, химия, и имам докторска степен от Академията на науките в България по химия. По-нататък през 1995 година съм завършила Лондонски колеж по хомеопатия и отидох да работя в Африка, където прекарах 11 години. Там работих на кабинет по ФОЛ метод, като този период беше голяма школовка за мен. Там срещнах и изучих лечението на паразити, на вируси, на бактерии и гъбични патогени, които ги има всички видове, които не съществуват в света. Трябва да ви кажа, че обучението ми не свърши до там. Когато се върнах в България, трябваше да завърша в Медицинска академия София някаква специалност, съгласно изискванията на новия закон за здравето по европейските изисквания. Затова завърших фармация, бакалавърска степен в Медицинска академия София. Опитът ми, събран за 20 години, ще бъде представен сега. Искам да ви кажа, че метода на ФОЛ се основава на измервания на специфично съпротивление на кожата на човека в китайските меридианни точки и ФОЛ меридианните точки. Методът е абсолютно безвреден и абсолютно лесен за изпълнение. Само трябва да се мисли и да се съобразява, за да се направи специфично лекарство за всеки пациент. Метода позволява определяне на алергени, непоносимост към храни, което може да върши всеки човек, дори и да няма медицинско образование. Този курс обхваща 3 нива. Първо ниво се запознаваме с принципите на метода и ви показвам точките. Мога да хвана ръката на всеки курсист и да му покажа точките. Второто ниво запознава с паразити, бактерии и вируси и методите за лечение по натурален път. Трето ниво е за по-смелите и решените да работят този метод. Разглеждат се гъбични патогени, СПИН, вируса ХИВ и рак. Аз пожелавам успех на всички и нека да вървиме напред заедно и да създадем една хубава школа по ФОЛ метод не само в България, но и по света. Благодаря!